Повече от 1700 души са вакцинирани срещу коронавирус до момента у нас. Днес имунизират 200 медици от Великотърновска област. Желаещите да се вакцинират стават с всеки ден повече и повече. В Европа транспортен хаос и липса на ток заради бурята Белла у нас щети от силния вятър. И днес остава в сила жълт код. С какъв ритуал в Нью-Йорк казаха махай се на 2020 година? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. 1719 души са вакцинирани да срещу коронавирус до момента в страната. Това заяви в денят започва здравният министър и потвърди, че в началото на януари се очаква новата доставка на ваксини. В сутрешния блок на БНТ Костадин Ангелов обясни, че се чувства добре след поставената имунизация. 48 часа след като беше вакциниран, здравният министър потвърди. Чувствам се перфектно. Единственото нещо, което чувствах вчера, беше неразположение при допир в мястото на обождането. Нищо повече. Все още не знае колко време ще трае имунитета му срещу COVID. Надявам се той да е достатъчно дълъг, за да може да бъде изграден така нареченият колективен имунитет, който ще се постигне, ако се вакцинират не по-малко от 60% от българските граждани. Желаещите да се вакцинират стават с всеки ден повече и повече. Повече лекари искат да се вакцинират, повече сестри. За да увеличи желаещите, Здравното министерство готви мащабна информационна кампания. Министърът постави ориентировачен срок. Не по-рано от средата на януари. До тогава трябва да е ясно коя ваксина за кои хора е най-подходяща. Отговорът на този въпрос министърът ще търси първо от фирмите, производители на ваксините, и след това ще го разпространи чрез мобилно приложение към лекарите. Лекарят ще съветва пациента коя е най-добрата ваксина за него. Не очаквайте от мен или от Министерство на здравеопазването да бъдем дистрибутори на ваксини или да говорим за конкретни ваксини. А фирмите са тези, които трябва да дадат отговор на българските граждани. И въпреки, че според министъра строгите мерки вече дават резултат, натиска върху лечебните заведения е много по-малък, отколкото от преди. За по-големите ученици за сега се говори само на ниво идея. Има идеи да се редува присъствена форма с електронна среда. Но за конкретни решения все още е твърде рано. От днес се започна имунизирането на медиците и в област Велико Търново. 200 лекари и сестри ще се вакцинират срещу COVID-19 там по време на първия етап на масовата имунизация. Зорница Илиева е в Велико Търновската болница, където преди час беше даден старт на вакцинирането. Добър ден! Добър ден от Великотърновската болница. Общо 55 души медицински персонал от областната болница във Велико Търново и около 20 специалисти от Центъра за спешна помощ ще се вакцинират в следващите няколко дни. Желаящите медици в цялата област са 900, разкрити са 6 имунизационни кабинета в Търново, Горна Оряховица, Свищов и Павликени. Ваксините пристигнаха вчера в регионалната здравна инспекция 160 флакона, които са разпределени за областите Велико Търново, Плевен, Ловеч, Габрово и Русе. И тук в нашата областна болница старт и личен пример даде директора на болницата. Вижте какво каза той, както и негова колежка, началник на едно от водещите отделения в болницата, минути след като им беше поставена ваксината. Това са хората, които са на първа линия работещи, които не се преболедували, не са преболедували и които работят непрекъснато. Лекари от спешно отделение, от отделенията, които, тъй като цялата болница е трансформирана почти цялата като ковидна. Това са хората, които фактически най-често имат досег и се допират до пациенти с съмнително състояние за боледуване с ковидна инфекция. Смятам, че това е отговорното и разумно поведение за всеки един медик и за всеки един човек, който държи на близките си, на тяхното здраве. По същото време днес в 11 часа старт на вакцинирането беше даден и в общинската болница в Горна Оряховица. Личен пример там даде директора на болницата със своите колеги, началници на отделения.
Благодаря, Зорница Илиева, за началото на вакцинирането във Великотърновска област. Новите случаи на коронавирус в страната са 337, отчита единия информационен портал за денонощието. Направени са 2369 теста. От тях 1012 са PCR, а 1357 антигенни. Това означава, че 14% от изследваните са положителни. 5511 пациенти с коронавирус остават в болница. Излекувани са 1475 има, а в печалната статистика са добавени още 87 души. А по света близо 82 милиона души са заразени с COVID-19. Жертвите на опасния вирус са 1 милион и 700 хиляди. В редица европейски държави започна имунизационната кампания. В Испания планират да въведат регистър на хората, които отказват да се вакцинират. Вижте защо. Испания беше сред първите европейски държави готови с вакцинационен план. Амбициите на Мадрид са поне 70% от населението да бъде вакцинирано в следващите месеци. От Здравното министерство съобщиха, че хората, които категорично отказват да се имунизират, ще бъдат вписани в регистър. С пандемия като тази сме длъжни да предприемаме всякакви мерки, включително да събираме възможно най-много информация. За да могат експертите да проследят хода на заразата, е редно да знаем както кои са хората, които са се вакцинирали, така и кои са тези, които поради една или друга причина са се отказали от имунизация. Това трябва да бъде част от техния медицински картон, за да може при възникнал проблем да бъде ясно, че даденият човек е направил информиран избор. Данните от регистъра няма да бъдат публични, но може да бъдат предоставени на други страни от Европейския съюз. Испанските власти съобщават, че строгите мерки са дали резултат и макар страната да надхвърли 50 000 жертви на COVID-19, през изминалите дни се наблюдава спад на броя на новите случаи. Русия стана третата по смъртност държава в света след Съединените щати и Бразилия, след като стана ясно, че досегашната статистика е била грешна. Починали от вируса са над 186 000 руснаци, близо три пъти повече, отколкото се предполагаше. Москва обяви, че удължава забраната за полети от и до Великобритания до 12 януари. Приключи укрепването на срутището на пътя за Рилския манастир. На проверка на място премиерът Бойко Борисов заяви, че кабинетът е осигурил над 2 милиона и 600 хиляди лева за ремонтни дейности в Рилската света обител. В самия манастир премиерът благодари на Българската православна църква за подкрепата и във връзка с имунизационната кампания. Укрепването на срутището на пътя за Рилския манастир струва 6 милиона лева. Искам тук като картичка, като дойдат хората да се поклонят на тази света обител. А няма нито едно нещо. Не изкусорено да я двигат. Майстори. В 250-метрови участък е изградена укрепителна стоманобетонна стена. В самата стена има антимир 3 км и 700 метра за пътърни здраво за основата на стата. А нагоре, като погледнете, имаме монтирани 6 000 метра антимир. Освен подпорна стена, е изцяло реновиран и асфалтовия път към Рилския манастир. Много трудно организирахме търсените процедури за строително разрешение. Чак юни месец тази година успяхме да извадим строително разрешение. Премиера и кмета на Рила обсъдиха и програмата за саниране в града. Имаме ли несанирано училище, детска градина, културен дом, социална служба? Значи саниране с училище, детската градина, културен дом. Борисов заяви, че за Рилски манастир са заделени пари от правителството. Там по реставрация и издръжка над 600 хиляди, за пречиствателната станция близо 2 милиона. Сега вие направете. Парите са при вас, вършете работа. По-късно на среща с Адрианополски епископ Евлогий и кмета на Рила, Борисов благодари на църквата за подкрепата и в вакцинационната кампания. Църквата много помага сега в темата вакцини. Защото това е единственото спасение. Аз се надявам, че все повече българи се вакцинират. В манастира ще бъде изградена пречиствателна станция за 1 600 000 лева. За реставрация и реконструкция на манастира има заделени 600 000 лева. Транспортен хаос и липса на ток в части от Европа заради бурята Бела. Лошото време остави без електричество части от Франция. В Италия снежната покривка затрупа ключови пътни артерии. Отменени са полети на няколко големи европейски летища. С закъснение се движи и наземния транспорт. Обилните снеговалежи са придружени и от ураганен вятър. В Париж скоростта на ветровете надхвърли 140 км в час. В Великобритания 170 км в час. Бурята стана причина и за забавене на
доставките на ваксини. Напрежение в Черна гора. Хиляди излязоха на протест в Подгорица, за да кажат не на закон за църковната собственост. Управляващите планират да променят прият скоро закон, с който се регулира собствеността на църквата. Според протестиращите, поправката би дала прекалено много правомощия на Сръбската православна църква и е силно лобистки закон. Идеята е определена като просръбска и очаквано разпали недоволството сред част от местното население. Гражданската платформа Изправи се БГ на Майя Манолова и отровното трио подписаха споразумение за съвместни действия и общо явяване на предстоящите парламентарни избори. Целта им е сваляне на управлението на Бойко Борисов. Обявиха, че няма да регистрират партия или коалиция, а ще се явят на изборите с регистрацията на някой от партньорските партии, като Движение 21, ДБГ, ВОЛТ, Земеделски, Народен съюз, Социал-демократи, Нова алтернатива. Имат принципна договорка с партията на Слави Трифонов, Има такъв народ и се надяват, че и с Демократична България през следващите седмици ще постигнат такава за общо наблюдение за честността на изборите и паралелно преброяване на парламентарния вод. Отворени са за общи действия с всички организации, които споделят техните цели, ще изработят и ще обявят публично критериите, по които ще се формират листите за участие в вота. Защо е необходимо обединение? Защото демонтирането на това огромно, много богато нещо с кюлчета и злато може да стане само с общи усилия. Това нещо стана възможно, стана толкова богато и толкова голямо, защото до момента липсваше обединение. Сега с действията си ние осигуряваме такова обединение. Разбиваме статуквото, политическото статукво, изобщо идеята за политика у нас, защото това е начина. Вие в момента това, което наблюдавате, задавате въпроси за партиите. Партиите не са толкова важни. Партиите ще бъдат инструмент. В момента са важни хората, граждани. Това, което правим днес, е точно такъв сигнал. Гражданско сдружение и ние представляваме граждани, нищо друго. Ние самите сме граждани, най-обикновени граждани. Протест срещу повишаване на такса смет в Разград. Пред сградата на общината тази сутрин се събраха жители на села от региона срещу размера на местния данък, който ще се гласува по-късно днес от Общинския съвет. Кметът Денчо Бояджиев предлага ставката за Разград да се промени от 3,3 на 4 промила, по-малките населени места между 5,50 и 25. Мотивите му са, че таксата не е променена от 5 години, а в същото време общината плаща 3 пъти по-големи отчисления на регионалната инспекция по околната среда и водите. Хората от малките населени места обаче са на мнение, че увеличението е неоправдано, защото много от тях са останали без работа заради пандемия. Много е зле. Безработица, безизходица и просто няма как да смогнем. Средствата, които ни отделя общината, са също много, много малко. В момент на пандемия и в такъв труден за хората период, това не е нормално. Не казваме, ние не трябва да се увеличава, но трябва да е разумно. Ако не се увеличи таксата и не се увеличи прихода, който трябва да бъде за тази дейност по чистотата, голяма е вероятността в средата на лятото ние да останем без необходимия финансов ресурс, което означава затлачване, замърсяване на града. Турция въвежда задължителни PCR тестове за влизащите в страната от 23 часа днес. Това е причината през последните дни на граничен пункт Капитан Андреево да се извиват опашки от пътуващи до Одрин. Нашенци от цялата страна пътуват до Турция с цел шопинг, използвайки последните часове за влизане в страната без теста. Купуват стоки за бита, дрехи и лекарства. Кашкавали, айряни, кой каквото му трябва, пилешко месо. И днес пътуващите не са малко. Сутринта на Капитан Андреево имаше стотици коли. Пикът е бил във вчерашния почивен ден. Вчерашния ден, който бе от наша страна почивен ден и първи работен ден от страна на турската страна. И пътникопотока във вчерашния ден беше около 18 000 пътника с около 8 000 моторни превозни средства. Заради пандемията и ограниченията въведени в Турция няма пътуващи с цел почивка. Евтината лира обаче е причина много домакинства и търговци у нас да разчитат на търговията в Турция. От утре влизането там става само с отрицателен PCR тест. Очакват се опашки и след 19 часа днес, когато в Турция затварят търговските обекти. На пункта има готовност да поемат увеличения трафик. За влизащите в Турция е задължителна 7-дневна карантина. PCR тестът е задължителен и за транзитно преминаващите.
Кризата с коронавируса засегна сериозно и въздушния транспорт. Най-трудната си година изпращат летищата във Варна и Бургас. Двата аеропорта отчитат близо 80% спад на пътниците през тази година. Какви мерки срещу COVID-19 ще бъдат предприети и през следващата, вижте в репортажа на колегите ни. Едва 600 000 са пасажерите минали през летище Варна тази година. Спадът е със 70% спрямо предходната 2019. По-драматични са данните за аеропорта в Бургас, където са обслужени само 400 000 пътници. Само за сравнение, миналата година пътникопотока беше 5 милиона за двете летища. Очакванията за следващата година са по-оптимистични. Вече има заявки за полети от Полша, Чехия и Германия. Според предварителните прогнози, летищата във Варна и Бургас могат да обслужат над 2 милиона и половина пътници през 2021 година. Правят се опити в България да се върнат английските и руските туристи. Тези два пазара бяха затворени през тази година. Искрено се надяваме, че на политическо ниво ще се постигне договорка за отваряне на руския пазар, който е от изключителна важност, особено за летище Бургас. И също, че България ще бъде включена в така наречения зелен коридор за английските полети. На летищата в морските градове ще бъде открита лаборатория за антигенно и PCR тестване. При необходимост ще се правят тестове на пътниците и персонала. Ние имаме партньор, който работи по PCR лабораторията. Сега сме в последната фаза на отварянето й. Въпреки трудната година, на летищата във Варна и Бургас не се е наложило да се правят големи съкращения на персонала. От компанията са кандидатствали по мярката 60/40, за да запазят работниците си. Щети от силния вятър у нас, аварийните екипи в София са реагирали на няколко сигнала за паднали клони, има и материални щети. От Гергана Гайдарова ще разберем и повече сега. Добър ден! Добър ден! Както можете да видите и зад мен, силните пориви на вятър в София през тази нощ са предизвикали материални щети. За щастие, както в този случай, така и във всички останали пострадали хора няма. А иначе, по информация на Столичната община, първия сигнал за проблеми, създадени от силните пориви на вятъра, е подаден в 2 часа през нощта. За цялата нощ пък са обработени общо 17 сигнала. Екипи на дирекция аварийна помощ и превенция продължават да работят и към този час. А за какво трябва да внимаваме и да имаме предвид, когато има такива усложнени метеорологични условия? Чуйте! В момента се работи по 10 сигнала. Имаме 6 екипа на терен. А в момента важното е да кажем, че няма пострадали хора. Имаме материални щети, нанесени върху автомобили, отпаднали дървета или клони. А другото, което имахме, и за опасни ламарини. И в тази връзка призовавам гражданите, незакрепени предмети, които имат по тераси, по това да ги приберат, тъй като е много силен вятъра, а работниците в строителните обекти е препоръчително да спрат работа, докато е вятъра, и да не работят с материали, служени, които са незакрепени. Както чухте, призивите са да приберем всичко, което е по балконите, когато има информация за такъв силен вятър, както и да се обезопасят строителните обекти, а иначе полезна информация на финала за пътуващите с градския транспорт на София. Всички автобуси се движат по традиционните си маршрути и обичайните разписания, въпреки че екипите на дирекция аварийна помощ и превенция продължават да работят в столицата. Благодаря ти за тази информация, Гергана Гайдарова, за щетите от вятъра. А и днес синоптиците предупреждават за силен вятър на много места в страната, но повече ще разберем сега от Ева Кикерезова. Добър ден! Добър ден! Акцент в прогнозата остава много силният вятър и необичайно топлото за края на декември време. Много ветровито е в цялата страна, като поривите на вятъра във Враца достигнаха почти 100 км в час, а на морския бряг са около 80. И в следобедните часове и през нощта и утре в много райони от страната остава предупреждението за опасно силни пориви със скорост до около 80 км в час. Как ще изпратим старата година? След малко в прогнозата. Благодаря. Да, първо към останалите новини от деня. Ранички с чудеса за 65 деца в неравностойно положение и деца лишени от родителска грижа. Подаръкът за Коледа зарадва деца от София и Велико Търново. Във всяка ръчно изработена раничка има чаша, украсена с лично послание, картичка и спортен екип с маратонки. Инициативата е на голяма аутсорсинг компания и на фондация Дечица.
Да зарадваш 65 деца за Коледа не е шега работа. Когато влагаш сърце и душа в това обаче, крайният резултат винаги си заслужава. При украсяването на всяка раничка доброволците са разполагали с кратка информация за детето, което ще я получи. Пишеше само аз съм Сашко, обичам синьо и да се забавлявам с приятелите си. И аз изпаднах малко в тих ужас, че нямам син контур, примерно. Но в крайна сметка това, което разбрах, е, че той е много запален по уиндсърфинг. Въображението и всеотдайността на доброволците са отразени във всяка раничка. Тя е изработена според мечтите и интересите на децата. Знам, че е много лесно да купиш 30 чифта обувки или 30 чифта еднакви анцузи, просто да ги подариш на едни деца, които не си виждал. Но това да отделиш време, за да поручиш всяко едно от тях, какво харесва и какво предпочита и да съобразиш твоя подарък за него, е нещо много по-различно. Това беше най-интересното в цялата инициатива. Аз мисля, че трябва да помагаме на хората или на ближните си на ежедневна база, защото без останалите не бихме могли да преживяваме. Ние все пак живееме в общество и целта на това е да се грижим един за друг. А благодарността се вижда в детските очи, пълни с радост и надежда. И в една усмивка, която осмисля всичко. Разложките кукери ще се появят на корицата на National Geographic България. Снимката е заснета на 2810 метра над морска височина на скалния ръб в местността Кончето и е дело на фотографа Иво Данчев. Снимката, която ще излезе на корицата на списанието през януари, е заснета преди месец, като предизвикателство представлявала голямата надморска височина, на която се е състояла фотосесията. Тъй като всичко стана много бързо и трябваше да се действа много бързо преди първия сняг в планината, самите челуши нямаха възможност да отреагират. Затова аз мобилизирах, така да се каже, моите приятели, които са планински водачи. Фотографията с разложките челуши е част от проекта Пазителите на Иво Данчев. Той планира да направи и книга от портрети на кукери и разновидностите им в България. Пазителите, защото хората, които продължават да поддържат този обичай, за мен са пазителите на тази традиция от една страна, от друга страна самата символика на кукерите и на ритуала е свързана също така с запазването на доброто. Корицата с кукерите и статията към нея са повод за радост на всички в Разлог и самите челуши, които няма да могат да проведат традиционния си фестивал Старчевата тази година заради пандемията. Ще можем да покажем на цяла България и не само какво представляват нашите традиции в Разлог. Горда съм с това. Тази година няма да има и кукерски фестивали в цяла Югозападна България, тези в Петрич, Благоевград и Банско. А в Нью-Йорк за поредна година спазиха любопитен ритуал, в който всеки си обещава да се освободи от даден порок или от своя негативна черта. Този път обаче хората пожелаха да се освободят не от конкретно нещо, а от самата 2020 година. Не е на разклатеното здраве, на забързаното ежедневие, на работохолизма, вредните навици и нездравословните връзки. Десетки нью-йоркчани и тази година се включиха в традиционния ден на освобождението, или както го наричат помежду си – правти път. Символичната раздяла с нещата, които не искат да взимат със себе си и през новата година, става с написването им върху бял лист, който след това попада в голяма машина за унищожаване на документи. Но вместо традиционните пожелания за сваляне на излишните килограми, по-малко негативизъм или други обичайни за това време на годината пожелания, сега акцентът беше здравето. На какво искам да кажа махни се, прав ти път ли? На COVID-19, разбира се. Тази година ни накара да оценим нещата, които приемахме за даденост. Затова символично се сбогувам с затворените театри и ресторанти, казвам край на срещите, които са само виртуални и се надявам следващата година да бъде много, много по-добра от тази. Справедливо или не, всички се обединиха около идеята, че виновник за трудната година е самата година. Ето защо символичното пожелание «Прав ти път 2020» и разбиването на пух и прах на една пинята предизвикаха истински възторг. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа на новините, приятен и спокоен ден. Довиждане!